За 20 години не чух едно извинявай, ей толкова ти пука, иде ми да скоча от тая тераса, аре скачай. Ден 954. Спокойствие, късмет, любов. Извинявай. Ден 956. Да, точно така. Е фамилията. Номерът е този, който се изписва. 0888 303 987.
Утре сутринта е второто интервю в 9:30. Толкова ли е важно да ти казвам всичко? Нищо не ми тик-така да ме намери той, няма аз да го търся. Това не е добре. Ще стане нещо. Да. Къде си се разбързал? Едно няма време. Има време. С два различни чорапа. Идиот. Интервюто. Ставай. Ехо. Ще се къснееш, момиче. Хайде, събуди се, вдигни, вдигни.
Ей, така ме зяпаха. Направо ги разгромих. Не го мисли сега. Пък и после смениш там. Какво там? Не разбирам. Срещнах днес един. Малко ми е... Може и да излезе нещо. Сега не е удобно. Има хора. Утре. Може би утре. Лъскавия.
под найем. Любов? Не, аз... Аз идвам, аз... Тук. Thank you.